Това, което в момента забелязваме, е, че коронавирусът всъщност дава един сериозен тласък на дигитализацията като процес. И последните години не мисля, че ние на национално ниво сме имали толкова сериозно технологично упражнение, колкото в този контекст. По линия на финтеха в България и извън България, това, което виждаме, разбира се, е, че ние принадлежим на една по-голяма икономическа рамка. Разбира се, индексите спадат, с което съответно това дава влияние върху всяка една компания на тази планета. Това обаче, което аз забелязвам като country manager на Revolut в България, е, че именно заради сигурността на тези финтех компании от гледна точка на безконтактни разплащания, които намаляват съответно докосването, точно така, с банкноти, които могат да бъдат продължени на десетилетия в обращение и да набират бактерии и вируси по тях. А това, което аз забелязвам, е всъщност един ръст на броя ежедневни потребители. Сега, разбира се, има спад при покупките генерално и това съм сигурен, че другите колеги също могат да го потвърдят. Най-малкото вчера го коментирахме с колеги от други финансови институции, което е нормално. Просто хората вече не излизат толкова навън и не харчат, но пък когато са от тях, те могат да пазаруват с виртуални карти онлайн от самото приложение. Дори да не с виртуална карта, те могат, ако отидат до магазин, да платят с самия телефон, с Apple Pay, например, или пък да използват своята карта, без тя да бъде докосвана от друго лице. Какво казвате, че всъщност дори и вие финтех сектора е засегнат от тази криза? Да. Или е повече шанс да се развива? Ами, разбира се, секторът е засегнат, но финтех сектора не е такъв, който при наличието на някакъв екстернален фактор чака да види какво ще случи. Финтех секторът много бързо намира начини да се адаптира към това. Давам конкретен пример. В Южна Корея в момента финтех секторът, заедно с още други 9 такива сектори, поднадлежи на национална дерегулация. Идеята на правителството там е всъщност да дерегулира определени сектори, като например някои сектори от медицината, медицинските технологии по-конкретно, и финтеха, например, така че хората да могат по-безопасно да транзактират и въобще да водят живота. Какво означава да бъде дерегулиран финтех сектора? Например, какво да отпадне? Това може да бъдат регулации, касаещи платежните системи, това могат да бъдат регулации, касаещи транзакции, сами обем, това може да бъде отчетност, това може да... Има много начини, по които това да се направи. И, нали... Давате този пример, защото би могъл той да бъде приложен в България и в Европейския съюз, или? Да. Ами аз смятам, че всяка една добра практика, която може да бъде преведена в даден контекст, е редно да бъде разгледана. А България къде е в този контекст? Ако трябва да съм честен, България в този контекст има едно упражнение, което не е, разбира се, в контекста на коронавируса, и това е сандбокса, който обявиха края на миналия месец от Министерството на финансите. Какво означава това? Министърът на финансите Владислав Горанов, той обяви намерението да се направи сандбокс България, регулаторен сандбокс, което на практика означава, че това е една сигурна среда, в която финтех компании ще могат да тестват своите продукти с реални потребители, с дознанието на регулаторните институции в страната. Това е едно да изпитвате ваксина. Хайде да кажа. За да сме в тона. Но това е нещо грандиозно на фона на целия регион тук и смятам, че когато утихне вече цялата тази паника около коронавируса, ще можем да се съсредоточим върху едно прекрасно нещо, каквото е сандбокс. Разбрах, че вие правите в приложението възможност да се даряват пари, защото вчера говорихме с шефа на Фикосота за тяхната инициатива. Фантастико дариха. Вие какво правите? Това, което в момента правим, и всъщност буквално минути преди да вляза в студиото, проведох разговор с колегите от БЧК, че се опитва и друга организация, но ще видим как могат да станат нещата. Идеята ни е да направим възможно даряването от самото Revolut приложение за определени каузи, които потребителите искат да подкрепят. В момента, разбира се, това са каузи, които са на фронтлайна при борбата с коронавируса. Надяваме се в рамките на няколко дни това нещо да се е случило, като работим на изключително сериозни обороти. Господин Цветанов, големият проблем е със сигурността, защото дори от МВР беше признато и е навсякъде в Европа, веднага плъзнаха мошенниците, които казват, разработваме ваксина или дайте за вентилаторния апарат и еди си какво дарение. Как гарантирате изобщо сигурността?
А сега аз мога да говоря за сигурността по отношение на разплащането с Revolut. Тук мисля, че ние сме изключително спокойни от гледна точка на услугите, които предлагаме. Сега, например, ние имаме няколко леера на сигурност. Един от които, например, е геолокация. Ако в момента вие пазарувате тук и след един час се окаже, че с вашата карта или акаунт е направена транзакция на територията на Испания, съответно, нашия Sherlock, това е втората ни система за сигурност, вътрешно разработена, на момента ще засече и ще ви попита всъщност това вие ли сте, който се опитва да направи тази транзакция, преди тя да бъде изкарана от нашата система и да бъде осъществена. Да, това е как да... А забелязвате ли нарастване на опитите за измама в тази епидемична обстановка? Изобщо да. В света? Ами да, забелязваме. Защото е много интересно. Например, във Фейсбук започват да идват някакви... Да. Така, предложения от дами и не само. Абсолютно. С нарастването на популярността на това приложение, ние имаме около 200 000 потребители, ритейл потребители в България и над 2000 бизнес потребители. Нарастват и опитите, което нас ни кара единствено да стремим да бъдем все по-добри. И тук единствено трябва да допълня към системите за сигурност и Sherlock е нещо уникално на тази система, че в рамките на по-малко от 50 милисекунди Sherlock разпознава всяка една транзакция, въз основа на транзакционния профил, който даденият потребител има. Какво ще рече това? Sherlock ежедневно обновява своите системи въз основа на поведението на самия потребител. Така че дори някоя транзакция да бъде на територията на тази държава или сега, например, ако вие сте в ефир и в момента от вашия акаунт да бъде направена транзакция, а Sherlock знае, че вие сте. Ако си купуваш, примерно, Кока-Кола и круасани и изведнъж купиш телевизор, Sherlock се опитва да засече такъв тип поведение и съответно да блокира транзакцията. Какво става? Финтех, можете ли да се откачите от банките, които пък са притеснени от вас и те създават приложения и, например, iBan български ще имате ли? Да, работим по локализирането на редица услуги, част от които е именно iBan, като се надяваме... Когато... Български iBan, разбира. Точно така, да, български iBan, в момента сме с английски, като се надяваме, когато вече ни стане топло, да сме и с местен iBan България. Сега по линия на финтеховете и банките, първо зависи за кои банки говорим и за кои финтехове говорим, защото има финтехове, чието естествен цикъл е да бъдат приобщени към структурата на някоя банка. Доколко това работи или пък не, тепърва ще видим. Видяхме как, например, Сантандър купиха в сделка за над 300 милиона паунда мажоритарен дял в Ибери. Сега, това, което мога да кажа от гледна точка на Revolut, е, че за нас 2020 година е ключово от гледна точка на консолидацията на отделните банкови услуги. Има три неща, които банковото дело може да предложи. Това е място, където да схраня парите, с които аз разполагам, място, откъдето депозити, място, откъдето да взема още кредити и разплащане. В момента, по ред на брой причини, основно регулаторни, в рамките на Евросъюза, финтеховете са в категорията разплащане. Обаче 2020 ще бъде ключово, защото именно компании като Revolut ще започнат консолидиране на тези три банкови пера, което означава, че за един такъв финтех какъв е смисълът той да бъде приобщен към една традиционна банкова инфраструктура. И да зависи от нея. Разбира се, ние променяме играта.